И здравейте хора, аз Ферхат връщам в моят канал. Нещо видео в малко по-интересна обстановка сме, да. Днеска направо изключих за предизвикателство, защото имах днеска много тренировка. Направо очите ми се измориха. Не само очите, краката ме болят, малко си... А, не знам какво стана с китката направо. Бях и рефер, бях и вратар, бях всичко в този матч. Нямам думи, не играхме само един матч. Да, ще говоря малко днес за Португалия и Испания. Няма да е много дълго това видео, ще говоря до 5-6 минутки. Да поговорим набързо за Франция и Испания. Франция и Испания, извинявам се. Да, за Франция и Испания, там 5-4 завършиха. Доста голов сблъсък, много ми хареса. Но според мен Франция само в края се натиснаха. Франция в последните 20 минути се натиснаха. И то само защото испанците така знаеха, че вече то беше ясно. Но че направиха от 5 на 1, 5 на 4 си беше доста голям успех за тях. Друго. МП пропусна няколко шанса. Черки вкара феноменален гол, няма какво да си коментираме. Даже не знам дали ще успея да обработя това видео, защото трябва да кача. Защото сега гледам и Алкарас Синер, които са 2 на 2 в сетовете. Направо не знам тенис, който гледа. Най-вероятно това е един от най-големите мачове на Ролан Гарос. Естествено не е най-големи, защото имаме Надал, Джокович и те. Обаче сега не се отстраняваме от футбола. Да говорим малко за Германия, Португалия. Майко Консейсао. Майко Консейсао! Какво направи, брат ми? Какво направи? И Кристиано Роналдо Тапин. Нищо, гола си е гол. Гола си е гол. Казал го е това. Жозе Мауриньо. 3 точки с 3 точки. А тук боята си е победа. Финала ще е Испания-Португалия. Днеска се игра и за третото място, а именно Германия-Франция. Франция биха 2 на 0 много убедително. 2 на 0 според мен биха, защото аз гледах до 84-та минута, къде стана 2 на 0. И левнах, защото четох да да цъкаме футбол до още в 4, в момента часа е 9, 9 без 15. И да, хора, до вечера финала пише до прогнозите си колко ще завърши матча. Според мен матч ще завърши 3 на 1 или 1 на 2 на 1 за Португалия. Вярвам в португалците, че успеят да вземат този матч. И да, както виждате с Реал Madrid тениска сме. От Златан Роналдо, естествено. Това е и 2017 мисля, че екип. Да, 2017. Да, хора, през да може паля се абонират за моя канал с камбанката. Аз бях Ферхат, вие бяхте с моя канал, както казах ви в много дълго, 2-3 минутки. Според мен Португалия ще направи доминацията. Испания ще направи доминацията, но Португалия ще вкарат двата гола, както направиха. Първото по време испанците ще играят много по-добре и ще вкарат гол, но през това по време, както направиха срещу Германия, португалците, според мен ще направят обрата и както направиха срещу германците, то го казвам, ще играят много по-добре. И да, хора, аз бях Ферхат, вие бяхте с моя канал и чао и до утре, естествено.